Мога ли да взема кинти трети и да избягам? Не се притеснявай, за парите ще ги спестявам. Кое е момичето, което ме гледа така? Готов съм, само ми кажи къде и колко часа. Мисля, че е вече време да си със мен. Аз съм твой човек, скъпо, освен това съм гамен. Чуваш ли това, което чувам и аз? Когато брия кинти, просто аз изпадам в екстаз. Виж, всички се чудят как съм с нея. Не защото съм известен, тя не знае, че пея. Просто курвата обича да рикати това. Вижда, че имам при това и прави щастлива така е. Но тя не е от тук и да я псувам, не спирам. Говори ми на френски и си мисли, че я разбирам. Аз съм човекът с финансите, знаеш добре. Просто ми кажи тогава, когато ти се доепе. Ще взема кинтите ти и ще избягам. Не се притеснявай и ще ги спасявам. Подвите обича, знаеш да ни гати. Достатъчно нагри и доста богати. Взема кинтите ти и ще избягам. Ние няма да спрем, разбираш ли, не бе, момче? Кво ме гледаш, кучко, свали си полата. Аз знам, че ти е гост, гледаш ме от колата. Как да ти го кажа, класата ми ще те смаже. Трата е голяма, аз ще ти го кажа. Издържам то пеле, обичам широки дрехи. Жени по бельо и големи успехи. Искам да ти кажа истински неща, обичам. Едно от тях е, когато курвите са плича. Какво да направя?